Добър вечер на 17 октомври. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим какви са основните акценти от деня накратко. Натали Калпакова е тази годишния носител на Дейновската стипендия. Тя е студентка в Университета по приложни науки в Грац, Австрия, специалност графичен дизайн. Започна втора сесия за събиране на документи за предоставяне на закрила на деца и ученици с изявени дарби. Крайният срок е до 31 октомври. ВМРО Панагюрище излезе с декларация за подкрепа кандидатурата на Никола Белишки за кмет на града. Тя е подписана от общинското ръководство и народния представител Александър Сиди. Справяне с стреса в ежедневието е темата на лекцията, която ще бъде представена като част от инициативата Училище за пациенти на МБАЛ Унихоспитал. Презентацията ще се състои на 23 октомври от 17.30 часа в читалище Виделина. Исторически музей Панагюрище получи ценно дарение – реплика на главното въстаническо знаме, което ушила Райна Княгиня. В изпълнение на волята на дарителя, то е изложено в експозиционната зала на къща-музей Райна Княгиня. Две жени, участвали в схеми за телефонни измами, са установени и задържани от служители на районно управление на полицията в Пазарджик. Едната от тях е криминално проявена и е извършвала престъпления на територията на Панагюрище и Пещера. Униформен полицай от Пазарджик е задържан заради обир на апартамент в Димитровград, съобщава Марица. 31-годишният служител на реда бил заварен в понеделник в апартамент на булевард 3 март от 40-годишната собственичка на жилището. Жената действала хладнокръвно, заключила вратата и се обадила на 112. Междувременно крадецът скочил през терасата и си счупил кръка. Болниците ще трябва да плащат на националните консултанти, когато ги потърсят за помощ. Това предвиждат промени в наредбата на Министерство на здравеопазването. Най-добрите лекари ще вземат 30% от цената на клиничната пътека, ако са участвали в операция, и 15% от пътеката, ако са дали експертното си мнение за лечение. Една от най-популярните български оперети, Българи от старо време, снощи гостува в Панагюрище по случай 74 години от рождението на професор доктор Лъчезар Цорков. Внушителната постановка на Националния музикален театър Стефан Македонски развълнува зрителите в зала Арена Сарел. Всички билети за оперетата бяха предварително изкупени от фондация професор доктор Лъчезар Цорков и подарени на панагюрската общественост. Това беше по-важното от днешния ден, уважаеми дами и господа. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер.